Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал, където обсъждаме всичко свързано с манга и аниме. Днес ще представя моята класация за топ 10 най-добрите пауър системи в манга и аниме индустрията. Пауър системите са тези уникални и фантастични начини, по които героите използват своите способности и сили в битките и приключенията си. Някои от тях са базирани на магия, други на енергия, но кои са най-добрите и най-интересните пауър системи? Това е въпрос на лично мнение, но аз ще ви кажа моят. Нека започнем с номер 10. 10. Енергията е пауър системата в Ю Ю Хакушо, серия създадена от Йошихиро Тогаши, авторът на Хънтър х Хънтър. Тя представлява аурата или силата, която всеки съществуващ в този свят притежава. Има и специални видове енергия, като духовна енергия за хората и демонска енергия за демоните. Като използват енергията си, героите могат да подбавят своята сила, да формират оръжия или дори да се излекуват. 9. Breathing Styles е пауър системата в Demon Slayer, която дава на обикновените хора възможността да убиват могъщи демони. Тя е базирана по елементи, животни и небесни тела, като има 14 различни дихателни стила, които предлагат различни сили и възможности. Виждането на различните стилове на дишане и как те се отнасят до стила на борба, личността на героите се оказва една от най-уникалните пауър системи и определено е един от факторите за огромната популярност на Demon Slayer. 8. Пауър системата в Fullmetal Alchemist е алхимията, която се основава на принципа на равностойна размяна, която гласи, че за да се получи нещо, трябва да се използва нещо в средна стойност. Виждането на многото различни и уникални начини, по които героите използват тази пауър система, от съчетаване на живи същества до контролиране на различни елементи, прави концепцията на алхимията нещо, което феновете обичат да изследват и е по-възнаграждаващо. 7. Хакито е една от двете пауър системи в One Piece, която дава на героите възможността да използват своята воля и дух като оръжие. Има три вида хаки – Observation хаки, Armament хаки и Conquer хаки. Observation хакито позволява на потребителя да чува гласовете на всичко живо, да предвиди бъдещите атаки и да усети присъствието на другите. Armament хакито позволява на потребителя да подсили част от тялото си или предмет, който държи, като го прави по-способен за защита, но той също така и за атака. Conquer хакито позволява на потребителя да излъчва своята воля като невидима сила, която може да овладее или да изплаши слабите създания, както е пауър системата, която дава на героите в One Piece предимство в битките си срещу дяволските плодове. 6. Чакрата е пауър системата в Наруто, която дава на героите възможността да изпълняват различни техники, като използват комбинация от физическа и духовна енергия. Има много видове техники, като нинджитсу, тайджитсу, генджитсу, доуджитсу, които изискват различни нива на чакра и контрол. Също така има и специални форми на чакра, като Геке Генкай, Кекей Тота и Кекей Мора, които дават на героите уникални и редки способности. Чакрата е пауър системата, която дава на героите в Наруто разнообразие и креативност в борбата си срещу нинджи от различни села и организации. 5. Становите са пауър системата в JoJo Bizarre Adventure. Тя дава възможността да призовават свръхестествени създания, които отразяват техните личности и сили. Становите имат различни форми, размери, цветове и способности, като някои от тях са човекоподобни, други са животински, а трети са механични. Виждането на различни стендове и как те се съчетават с характера и стила на борба на героите е едно от най-забавните и неочаквани неща в JoJo's Bizarre Adventure. 4. Ки е пауър системата в Dragon Ball, която позволява на героите да използват своята вътрешна енергия за подобрение на сила, скорост и издръжливост. Това е сила, която дава възможност на героите в Dragon Ball да се изправят срещу най-силните и опасни противници в вселената. Тази пауър система прави Dragon Ball една от най-популярните обичани манги в аниме. 3. Рядсто е пауър системата в Bleach, която позволява на героите да използват духовната енергия от околната среда, за да създават оръжия и техники. Тя предоставя на героите в Bleach разнообразие и индивидуалност в техните битки с Холо и Шинигами. 2. Магията е пауър системата в Fairy Tail, която дава на героите възможността да използват различни видове магически сили. Има много видове магии, като натурална магия, с която може да използваш вода, огън и така нататък, трансформираща магия, изваждаща магия, бариерна магия, поддържаща и други. Всяка магия има свои предимства и недостатъци, а също така и свои ограничени условия. 1. Нинът е пауър системата в Hunter x Hunter, която дава на героите възможността да манипулират своята жизнена сила или аура. Има 6 основни принципа на Нин – Тен, Зецу, Рен, Хацю, Гьо и Ин. Освен това има и 4 основни типа на Нин – подсилване, преобразуване, материализация и манипулация. В зависимост от типа си, героите могат да създават различни техники, които се наричат Хацу, като използват своята аура. И това беше моята класация за топ 10 най-добрите пауър системи в манга и аниме индустрията. Напишете според вас коя е най-добрата пауър система в аниме и манга. Ако ви е харесало видеото, ударете лайк бутона и се абонирайте. Благодаря ви за гледането и до скоро!